По размери славият е колкото връбче, но има по-удължено тяло. Горната му страна е кафява, а долната сивозеленикава, с кафяв оттенък по гушката. Маховите му пера са тъмно кафяви, а опашните ръждиво кафяви. Оперението на младите екземпляри има охрен цвят с множество вълнообразни тъмни ивици. Славият е прелетна птица. Долита през март и отлита през октомври. Зимува в Централна Африка. У нас се среща в равнините и пред планинските склонове до 1200 метра надморска височина. Обитава редки широколистни гори, богати на храсти, дерета и брегове на реки, градини, паркове и насъждения в близост до вода. Славият се храни с насекоми, охлювчета, червеи, а през есента разнообразява храната си с дребни плодове и семена. Гнездовият му период започва през април. Тогава мъжкият пее своите мелодични песни. Особено активен е вечер след зале слънце и сутрин рано преди изгрев. Гнездото си прави на земята или ниско по храстите. То има чешковидна форма, изградена от стъбла на треви, коренчета, мъхове, лиши и е заслано с мъх, пера и косми. През май женската снася 4-6 маслинено-зелени яйца, изпъстрени с кафяви петна. Тя мъти яйцата сама в продължение на 2 седмици. Родителите хранят малките с различни насекоми и техните ларви. Малките напускат гнездото след 12 дни. Славият отглежда по 1 поколение годишно.